Забелязаме, когато бях почти дете, когато все още нямах грехове, така започна нашата история. Наказваше ме след всяко обичам, предателство, унижения, изгубени години, унищожени мечти. Пируваше из тялото, из душата ми, а толкова ти беше безразлично и все не ти беше достатъчно. Искаше да затвориш очите ми завинаги, нали? Не. Отказвам се от теб, за да живея.